сме Грена. Степчо! Много упълнение. Сита баба Марта. Снимай на, че баба Марта вързани мартиници, трябва да сме румени за смени, червени, Точно така. Живи и здрави да сте. Дай Боже, дай Боже. Да вас снимаме. Давай! Това не е прескачане. Трябва да прескочиш, не да го прекрачиш. Така. Сложи по една мартиничка.